Законопроектът за водоснабдяването и канализацията уж цели стабилност и по-добро качество на услугите, но ако се вгледаме внимателно, ще видим, че то отваря опасни вратички. Вратички, през които могат да минат определени кръгове и кръгчета чрез дългосрочни договори, без реална конкуренция и без публичен контрол. Министърът на регионалното развитие и благоустройството ще получи неограничена власт. Уважаеми господин министър, ще получите възможност да възлагате, да променяте, да назначавате, да одобрявате кой оператор да работи в дадена област. Едно решение, една заповед и милиони левове могат да тръгнат към правилните фирми. Добавете към това и възможността договорите да се подписват за 30 години и да има възможност да се удължават за още 15. Уважаеми дами и господа, това не е реформа. Така секторът, който по дефиниция трябва да е обществен и прозрачен, може да се превърне в златна мина за малцина с парите на потребителите, оставени в същото време без вода и с надупчени тръби. Платили хем за водата, хем и за над 80% от загубите. Има решения, но аз не ги виждам в този законопроект. В него бих искал да прочета за осигуряване на системни, а не еднократни държавни средства за рехабилитация и поддръжка на ВиК мрежата, подкрепа на ВиК операторите чрез обучение, адекватно заплащане и стимули за специалисти, за да се повиши качеството на услугите. Публичност и отчетност чрез задължителен достъп до обществото до информация за инвестиции, цени, договори и резултати от дейността на операторите. Да има пълен публичен регистър на всички договори, заповеди и проекти, да има независим одит и реален контрол. Хората имат право на чиста вода и честни правила, а не на още един сектор, в който водата изтича, а парите потъват. Благодаря ви.